И здравейте ви, боксери! Аз съм Дуплекс и днеска играем мапа на Spike1. Това е втори епизод. И сега мисля да си направя фермичка. Къде толкова много торче имам, бе? Де я знам. Извинете. Така да преберем ненужните айтеми. Така. Да имаме нещо за храна. Така. Така. Ой, си да ми отиде. Фак. Извинете, но ще си взема 2 сида. 1, 2. Това тук ще го запуша. Защото ма дразни така. Уит. Мама ти деба. Сега тук ще пусна вода. Тук само ще пусне. Шит. Извинете, но ще направя това така. Защото иначе водата с кой ще я сложа. What the fuck, бе, мамка му. И фъкън сняг. Ето, така. Да пуснем водичка. Айде, растете. Това беше за първи епизод. Не втори. Не беше това. Да, бе. Чакай сега. И ще отидем. Много дърво имам, защото едно дърво много голямо стана и... Извинете пак. Но малко съм болничък. Ще използвам дърво, толкова просто. Защото ще отиваме тук, първо тук, после там. И така. Първо ще почна с дърт. Така. И това ще е епизода, сам да отидете да видя. Какво има в тези неща и... Ето. Е чест. Яко. Ето малко, айде ми. Да си вземем честа. Така. И сега да отидем ето там. Тези май ще стигнат. Не. И стигнах. Супер. Тук така ще го направя. Така. Йо, Док, това е твоята къща. Мерси, Док. Още един мед, яко. И ще сторча, бонмил, обсидиан. Аз въобще, той не живее в тази къща. Чай, ще си взема едно легло от там. Тук има Опа. Не знам, мога да живея в тази къща. Ще видим. Къде беше това? Тук може да падна и затова ще направя ето така. Ето така, Док. И фермичка имам тук. Мерси, Док. Ама вода откъде е, Док?
Ще посеем мелон сиц. Мелон сиц няма ли бе? Мелон сиц. Стоп малко. Здравейте ви, боксери, отново съм тук и издихайте мите от честа, за да спим. И сега... Мисля това да е в края на епизода. Абе. Сложа бронта. Не ми се виждат очите. Яко! И не знам какво да направим друго. Да. Тук нямам вода. С кого ще растат? Да, знам. Ай, ще направя все пак. Ако пораснат, ще е хубаво, но няма да пораснат, да знам го това. Ето вижте. Това става автоматично. Точно. И сега да се връщаме към старото ни убежище. Въобще аз на кого съм? Що се ми се сейфа на Peaceful? Та вода, що се заледява? Така. Ето тук ще има леглото. Тук. И малко да оголемим вулканната ферма. Не, но ми дреми. Малко мелон сиц. О, само по едно ли дава, бе? Карай. Сега ще станат повече. Опа. Оху. Абе, дай всички ти, бе. Так, так, так. Так, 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 так. Да е тука... Не ми ли даде повече, бе? Мамка ти. О, изхабих се на война, няма нищо. И това беше за втори епизод. Аз бях Дуплекс. Довиждане!